Каква е причината на погребението на бащата на турската светска държава да присъства почетна българска рота? Защо Мустафа Ататюрк е отсядал специална стая на столичния хотел България? И какво го е теглило към София толкова силно? Скандалната теза, че Гази Мустафа Кемал е роден в семейството на българи мохамедани от албанското село Голубърдо, битува повече от 100 години. Мустафа Кемал е военен аташе в София. Твърди се, че това назначение е заради отличните му познания по майчин български език. Но мисията му е предопределена от провидението. От развалините на Османската империя, Ататюрк успява да изгради модерна държава, излязла от мрака на феодализма и религиозния фанатизъм. Мнозина казват, че е престоян от година и половина в България и общуването му с неговите брате посветени са довели до раждането на философията за светската турска държава. Господин Нетков, здравейте, добре дошли. Вярно ли е, че Кемал Ататюрк е общувал с български посветени тук и тази хипотеза наистина има своето основание? Мога ли да ви предупредя нещо преди началото? Казвайте спокойно. 38.11, член от наказателния кодекс на Турция и до днес, който казва, че ако някой си позволи да оскверни с нещо паметта на Ататюрк, от 1 до 3 години затвор, господин Кърф. Половината турско правителство може би трябва да е. Внимайте да не се загубим пак за около година и половина, две от... Обикновено след наши разговори, господин Нетков, се губим за дълго. От ефира. Как сте с турския? Средна работа. Но тук? Да. Но тук... Какво означава според вас? Нямам представа. Великата реч. По-добре съм с руския. Великата реч, това означава. Да. Този човек произнася най-голямата реч в историята на политическата, в политическата история. 36 часа и 31 минути. 600 страници. Може би, ако съберем речите на всички български президенти, едва ли ще надхвърлят 100 страници. Въпросът ви беше за Ататюрк и връзката му с България. Точно така. Една от, казват турските изследователи и историци, че една от най-скрито пазените тайни е произхода. Родословният произход на бащата на Турция, на турците, Кемал Ататюрк. Твърди се, все повече учени твърдят, че той е от българо-мохамедански произход. Все пак е роден в Солун. А всеки... Според едната версия, според другата в село Голубърдо. Голубърдо, да. Но ако спреме, но така или иначе животът му първоначално започва и се формира от дете към юноша и младеж в Солун. Там тогава всеки трети солунчанин е българин. Това е едната част от връзката му с България. Говорил е български и то много добре. Може би по-добре от голяма част от днешните български политици. Втората причина и връзка, тя е смесена, тя е такава една политико-емоционална връзка с България. Когато Енвер Хоже, командващия турската армия, започва да усеща в младия подполковник тогава Мустафа Кемал реалната заплаха, че това е един бъдещ лидер на турското воинство, той тогава, за да го изтика малко по-настрани от доста бурните политически събития в Турция по това време, 12-та година го изпраща в София. Аташе. Военен аташе. Което означава главен разузнавач.
на Турция в България. Нещо като сегашния Лютви Местан. Пристигайки в София... Те годините са горе-долу същите. Да. Тогава са били много смутни. Аха-аха, пред война. Точно така. Направо точно да си го така, кажем във война. Малко по-нататък ми се ще да поразсъждаваме върху тогавашната ситуация и сегашната с удоволствие ситуация. Пристигайки в София, Кемал се чувства сред свои хора. Той го признава многократно в записките си, дневниците си, кореспонденциите си. Още тогава той казва, че България е изключително важна страна, с която Турция трябва да бъде в добри взаимоотношения. И тогава казва, който е против България, значи е против Турция. Подводната част на айсберга обаче вече агентът тюрк в Турция говорят някои казват... Като казвате агентът тюрк и тъй като ние с вас минаваме за малко по-смели в своя изказ, създателя на модерните разузнавателни служби Ататюрк ли е? Турските модерни разузнавателни служби. Нали така? Естествено. Естествено е то на много ясна и точна доктрина. Принципно турските разузнавателни служби в днешния вид, в който ги познаваме, могъща разузнавателна служба е МИД. Тя се е градела винаги на доктрината за външната политика на Турция. Градските легенди най-вече разказват, че в момента в България има над 3000. Които са известни. Най-вероятно. Над 3000, които са известни. И това са, може би, и единствените специални служби в света, и пак се прочухме българите, които ще си имат своя политическа партия. Много интересна метаморфоза. Я кажете, разкажете. След малко ще се върнем на Ататюрк. Кажете, имам предвид това, да което кажа. Се случва днес с България, в България с един изненадващо загубил първоначалния си образ политик, наречен Лютви Местан. За мен лично това е изненадващо загубилият си образ, на който аз предричам демонична роля за предстоящи събития в България. Казахте обаче, че това ще бъде партия на турските разузнавателни служби. От всякъде погледнато. И за първи път се прилага такъв модел. Обикновено до сега се е практикувало в историята на 19-20... А кой български съд би регистрирал такава партия, след като вие го казвате толкова открито, без никакви доказателства, например? При сегашното състояние на съдебната система всеки. В българския съд в момента ситуацията е като в оня вид, подсъдиме имате право на последна дума, подсъдиме се оглежда и пита колко. Да. Долгоре така е ситуацията. Но се върнем на Ататюрк. Ататюрк. Изключително интересна личност. В предното предание, когато говорихме за Де Гол, си спомнете, че споменах и Ататюрк. И смятам, че това, което е свършил Де Гол за европейската политика, европейския политически модел след Втората световна война, това е свършил Ататюрк за европейския политически модел след Първата световна война. Да реконструираш, първо да заличиш статута на най-дълго съществувалата империя в света, 628 години съществува Турската империя, Османската империя. И ти да се възползваш от цялото международно положение и цялата международна ситуация, след Първата световна война, а и по време на самата Първа световна война,
и да построиш една нова държава на границата между арабските халифати и европейските държави. Трябва да си много специален човек, за да направиш това, господин. И всичко това, за да можеш да го опишеш и изкажеш в една 31-часова реч, значи Господ те е пипнал, както обичаме ние с вас, да определяме някои хора от историята, нали, независимо дали са свързани с науката или с политиката. Този човек е пипнат от Господ. Но искам още малко да ми кажете за неговата връзка в България с посветените по това време българи. Връзката на Кемал Ататюрк с масонските общности по това време е доказана. Тя първо възниква. Още по времето, когато той е курсант във военното училище в Солун. Солун тогава е бил нещо като официална резидентура на европейското масонство. Там са функционирали ложи на почти всички велики сили. Във всички от тях е имало българи. Във всички от тях е имало българи. По-късно, идвайки в България, това е също най-интересното време за от историята на българското масонство или вече предаването на неговата значимост по отношение на държавните дела и точно по това време, Кемал Ататюрк е тук. Общува си с тях. Нещо повече. Бащата на неговата българска изгора, Димитрина Ковачева, известната българка Димитрина, казват най-голямата любов на Ататюрк, генерал Стоян Стилиян Ковачев, е един от основателите на българското масонство. Този тип тайни общества, които оказват съществено влияние върху политическата карта на Европа през 19 и 20 век. Така че това е едно от връзките му. По-нататък, когато се погледне цялата реформа на Ататюрк в построяването на светската държава, там се виждат като копи-пейст, идеалите, принципите, постулатите на това зловещо за някои и изключително позитивно за други езотерично, тайно езотерично учение. За да можеш да общуваш с Ленин по това време, нямало и той да ти има доверие. Много малко хора, т.е. доста изследователи пропускат този факт. Пропускат и факта, че взаимоотношенията му с Съветска Русия на Кемал Ататюрк са изключително важни за неговия главоломен старт и успех на реформите. Той дори създава, за да може да прави бизнес, забележете, употребявам думата бизнес, не политика, с коминтерна. Той създава Турска комунистическа партия. После закрива. Само, че от някъде трябва да минават онези 3 милиона винтовки, пристигнали от Русия с над 80 милиона патрона, за да може да започне Кемал Ататюрк своята революция. В същото време той не си е правил никакви илюзии по отношение на болшевишката идеология, не е приема, не е допуска и затова след като свършва бизнеса, на практика той създава една офшорна комунистическа партия в Истанбул. Тя нейната съдба после е доста горка. Да, тя е доста интересна след това. Друго особено нещо.
Само дълбоко запознат с маниера на англичаните военен стратег, но познаващ англичаните именно чрез тайните общества, знаем, че Англия е майка на тези неща, може да ги победи в онова важно сражение на Галополи. Дали пък не са участвали и български войски тогава, които са се били срещу англичаните? Твърде е възможно. Искам да ви кажа нещо за Ататюрк, което подбрахме в няколко секунди и ще продължим. В ранните години на миналия век Ататюрк казва: «Бил съм и винаги ще бъда приятел на българския народ. Всяко българско нещастие ми причинява неизразима болка. Който е против България, той е против Турция». А във вестник Джумхюриет, брой 2234 от 27 ноември 1930 година, четем дословно: «Няма съмнение, че между турци и българи са съществували в миналото поводи за раздори, особено в областта на езика и вярата. Обаче днес, на тези поводи, които почиват на отживели века и остарели политически течения, нито турците, нито българите не вярвам да отдават значение». Това е голямата промяна, която успява да направи Ататюрк. Някои от смелите изследователи казват, че той е изучавал специално делото и работата на Стефан Стамболов. Модерните турски железници, ако щете дори, изключвам държавността, която е дълбоко в неговата душа заложена, са част от това, което е видяно в България. Това е един от най-добрите примери на Европа по това време. Или прекалявам? Има една ирония на съдбата, в съдбата на този човек по отношение на, връщам се пак на темата за посветение Ататюрк, и се оказва, че той най-много познания в тази област е черпил от една жена. В наши предишни предавания сме казали, че няма такава опера, че жените нямат отношение към тайните посветителски общества. Напротив, единствената му съпруга, Латифе, е известна с изключителния си интерес по време на престоя си във Франция в смесените тези езотерични посветителски ордени. Тази негова съпруга оказва, макар и в краткото им двугодишно съжителство, оказва, може би, най-същественото влияние върху мисленето на Ататюрк с нейният брилянтен докторат по френско право. С нейните 8 езика, два от които древни, мъртви, и това, което тя е разчитала в огромните архиви на Османската империя. И не случайно тази жена, Латифе, преди смъртта си забранява второ поколение след нея родственици да говорят за взаимоотношенията и с Ататюрк. Ататюрк е обичал умните жени, от които може да получи нещо. Същата е била историята с българката. Българката е една от първите изучили се зад пределите на България наши сънароднички в Швейцария, също право, също история на изкуствата, музики и така нататък, и се прибира в София и се превръща в емблема на модерната интелигентност по тези времена. Не знам защо, но винаги, когато разговаряме с вас за посветени хора, за образованост, което ме кара да се замислям как тази частица образованост изчезва. Изпарява се.
За съжаление, сте прав в своята констатация. И вижте какъв дух в началото на 20 век в нашата страна. Каква огромна маса от познание, от ново познание. И вижте каква посредственост, господин Кярев, в началото на 21 век. Онзи век, за който споменахме преди, че Андре Марло казва или ще бъде вред на вярата, или няма да го бъде. 20 век се ползва с друг тип човешки материал, с друг тип чипове в главите, които са. Тогава, за да формираш мисленето си, ако искаш да бъдеш един Кемал Ататюрк, трябва да прочетеш много вагони книги, както казваше един ваш колега. Сега това нещо го няма и се оказва, че единственият ни източник на познание е добре контролираната, много систематично цензурирана система, наречена Google. Това се оказва единственият източник на познание в днешно време. Разговорът днес озаглавихме мисия България, Ататюрк, мисия България, господин Недков, не за друго, а за да подскажем, за да внушим, че мисия България е мисия ново познание. Аз приветствам този ваш слоган, защото ето примери, с които се опитваме да дадем за един човек като Ататюрк, един политик като Ататюрк, през призмата на неговото познание, инструментариума, с който той е вършил своята политика, доказва жестоката необходимост от именно появяването на нов тип познание. Аз си задавам въпроса, ако днеска Ататюрк би имал възможността да се изправи пред сегашния турски президент Ердоган, какво би се случило? Каква интересна. Познавайки, среща би се състояла. Познавайки мрава на Ататюрк. А като прибавим към това нещо и склонността му към турската анасолийка, трябва първо да отгатвим, ако на колко ръки и ако е Ататюрк, какво би се случило с Ердоган. Това, което Ердоган върши днес, това е разрушаване заложеното познание от Ататюрк в съвременната турска, модерна държава. И мисля си, че той няма да се церемони Ататюрк, ако днес се осъществи тази среща. Загубена ли е наистина мисията на Ататюрк в съвременна Турция? Не, аз мисля, че тя не е загубена, но тя ще бъде наново изстрадана. Тя ще бъде наново изстрадана. Спомням си авторката на най-новата биография на тази Латифе, която споменахме, съпругата на Ататюрк, която, за да бъде пусната книгата, е дадена под съд именно по този член, за който споменахме, за обидата на паметта на Ататюрк, заради следния пасаж в романа си за съпругата на Ататюрк. В един от многобройните опити за покушение и сваляне на Ататюрк от власт, обграден заедно с съпругата си Латифе в дома им, Ататюрк се измъква, като се преоблича и слага и фереджето и забратката на сестрата на Латифе и се измъква като жена. И съда казва, не може да има такова нещо. Ататюрк
такъв не може да бъде. Нали, това оскверняе паметта. Слава Богу, жената казва, размина ми се, освободиха е, освобождавате, и е била в ареста. Това се случва в днешни времена, не се случва в онези. И когато е питат журналистите какво бихте искали да има повече в днешна Турция, тя казва само едно – демокрация. Най-голямата... Ние не казахме много за опитите, те са сравними с Кастро, между другото, опитите за покушения срещу Ататюрк. 31 да. Опита, включително и последния, и до ден днешен, даже мисля, че наскоро се казва, че са намерени някакви неща, които водят все по-убедително към хипотезата, че Ататюрк е отровен. Да, за това също не остана време да говорим, но препоръчвам на нашите любознателни зрители да потърсят информация. Мисия България и Ататюрк са като че ли неразривно свързани в наше време. Турция без нас не може, ние без Турция не можем. На времето един много достоен човек, консул на тогавашна Югославия в България, ми каза, най-трудно е да бъдеш дипломат при комшиите. Абсолютно. Това е като да си вземеш снаха от комшиите вкъщи. Хубав финал. Благодаря ви за участието. Аз също.